настъпи часът, в който някой от вас може да спечели не една, а две топки. За целта трябва да се познае точен резултат на четвъртфинала между Норвегия и Англия. Другото важно нещо е да влезнете в Facebook, да последвате страницата на Betfam и под нашото видео да оставите точен резултат. За втората топка отново последвате страницата на Betfam, но този път в Instagram и пак оставяте точен резултат под видеото ни. Отиваме към матча. Виждате норвежците, страхотен отбор, нападателен футбол, водени са от своята гола машина Холанд с 7 попадения, бори се за голмайсторския приз. Може да видите мачовете до този момент, страхотни победи, бележат доста, допускат всеки път голове. Холанд ще бъде подкрепен от Муса Сьорвуд, отзаде са Берг и Одегард, страхотни футболисти, практикуват нападателен футбол. От друга страна имаме състава на Англия, също виждате какви страхотни мачове, победи, също допускат голове. Головата машина срещу Хари Кейн, Белингъм, Гордан, Сака и те са един страхотен отбор. Очаквани да стане един доста привлекателен матч. Норвежците доста често, 7 пъти мисля поредни, че са гол-гол, вкарват, допускат, англичаните същата работа и ние си мислиме, че този матч ще отиде към гол-гол. Втория матч, който ще ви покажем е отново четвъртфинал между съставите на Аржентина и на Швейцария. Виждате световния шампион на Аржентина, страхотни победи до тук, доста хубав нападателен футбол, водени са от Лео Меси, най-добрият футболист за света. Всеки матч бележи голове, асистенции. А от друга страна имаме състава на Швейцария, също доста приличен отбор. Играят здраво, обичат да пресират високо, но този матч ще играят малко по-смирени, не могат да рискуват да го стават Меси, много свободни пространства. Аржентина мога да кажем 12 поредни победи, по-добри отбор са, по-добрата форма, казахме вече, водени са от Меси. Всеки един момент мога да измисли нещо и важно да се отбележи, че всеки матч имат помощ от приятел, знаете за какво става въпрос и ние си мислиме, че този матч Аржентина ще го спечели.